Така, здравейте, аз съм Раса 29 и днес с вас ще играем в PvP България. Да, точно така. Сега първо да си отидем в хома. Така. Добре, да, това не е точно хом. Мога да кажа само. Така, направим една печка. И така, може да го направим. Нали, както знаете, в миналия епизод по-скоро с Ендора стигнахме до тука. И така. Направим едно купче нагоре, защото това няма как да го махнем. Даже две, за да не се вижда бедрога. Не знам за какво копахме толкова много надолу. Така. Всичко това ли беше? Добре, правим и чест. Добре, още едно нагоре. После тук като оправим къщата, малко по-късно сега в епизода, ще ходим на PvP. Както вече аз съм направо страшен. Но в PvP България съм с името Нерип, тъй като си забравих паролата за Restart 29. И да, и се налага да използвам Нерип. И така става, когато си забравяте паролата. Не е изобщо хубаво. И мисля, че това ще е за сега. Тук така. Тук ще го разширяваме. Подяволите, градъл. Ареде, сопри се. Така. Аз нямам и храна. Което е направо супер. Добре, така, тук това. За миг забравих как се прави чест. Така, ще изсваме нещата тук. Така. Да не се спавнаме до зимята. И отидем на спаун. Така. Това ще е само някакво време на хом, че да има какво да правим. What the fuck, леле мали. Така. Така. Те няма си ги вземам. Това ще взема. Добре. Трябва все пак някъде има къде да си сторвам нещата. Така. Даже няма да е толкова голям къща за хода толкова. Така. Пуска в тъм. Добре, тук малко ще изкопаме. Така, тук копаем. Така. Тази дупка тук трябва да запушим. Да се надяваме, че никой няма да ни открие. Тъй като сме в принцип близо до спауна, някъде така се очертава. Добре. Тук така, и тук така, и тук така, и тук така. И керката след малко ще се изчупи. Ето я, мина. Добре, поне имаме някакво железо. Къде сме си събрали. И ако се питате за какво взеха ресторана, след малко ще видите. Тъй като има много от стария холм. Ще си направим малко украса.
Мгм. Сега как се прави само боковете. Така. Сега тук така копаме. Дяволите. Двадесет едно. Аре, то се знае, че няма да стигне, но... Ама все пак някакво красо да има до някъде. Още така, още един ред. Това. И това беше. Не, че някой яко се получи. Да го снимаме. Добре. Сега... Добре, това ще си го пазя със сам. Интересно, какво да сложим тук. Добре, ще ходим на PvP. Обаче аз не видях да видим нещо в Ender Chest с ядене. Сега ще видим. Не, имам само една страничка, ще си използвам нея. Добре, ще рискувам, тъй като само с някакво да видим. Аз нямам къде съм тръгнал това с нещо за ядене. Ще да я хапнем малко. Падна. Така, ти ще си спечелиш ти. Така, аз имах доста храна, обаче нали загубих на PvP, така има отепаха. Ще събереме малко и ще... Супер. О, доста забрахме. Така. Тук сме пропуснали едно, ти ще умреш. Добре, аз не стия толкова. Отивам на спауна. И както виждам, този няма никакъв шарпнес и така нататък. Ще си направим някаква ледър броня. Така. Добре, да тръгваме към PvP-то, което съм сигурен, че ще загубиме. Защото вижте ме къв съм. Този ми е познат. Като скин на един приятел. Така. И... О. Какво стана, бе? И съм мъртъв по дяволите. Да, аз не можах да го слета какво става. Така. Добре, нещо съм загубил, аз имам още неща. Дали да рискувам? Аре, ще няма да рискувам, обаче ще сложа бронята. Добре, вече пристигнахме. Мечо. Тъжи не ми стигна. Добре. Добре. Това ще стои тук. И отиваме пак на спауна. Да се опитам малко да минем. Тъй. Няма да го пилка. Не бре. Ще го прескачаш. Аз принцип този фенс джъмп много го мраза. Така. Добре, няма го минаваме. Много ми е интересно какво има в онзи замък там, тъй като аз никога не съм ходил. Даже тук са оправили и на пътя, където беше от замъка насам, се сложи дупка по средата, което е доста яко. Добре, все пак ще си ходя си от тази нещата, защото добре, че... Втори мисля, че не тръгна към мене. Това PvP зона ли е тук?
Това е Google. Добре. Добре. А да, определено. Колко яко. То да не тръгне за мен. Не. Едва ли. Така. Какво? Я да го бутна. Чао. Ти падна ли, бе, момче? Ай, сами елата. Аз се самоубивам, за вас не знам. Не ме съдете. Дали ще умра? Не. Тук вече ще умра. Определено ще умра. Добре, няма. Това не ми вземи изобщо живот. Бързо се махам, бързо. Докато няма никой. Бързо. Раз. Айде. Стигнах, добре. Ами, добре, това беше всичко от мен за днес. Ще очаквайте на следващия епизод, където мога да играя Counter-Strike с Dark Channel TV. И... да, чао! Girl,